Има три идола в човешкото сърце, които са трудно откриваеми. Да. Два идола, даже три, да кажем като притчи. Но всъщност в основата на цялата система от идоли, която човечеството строи от древността до днешни дни. Защото обикновено, когато човекът говори за идоли, ние сме свикнали да се представяме ония неща, които са външните прояви на идолите. Да. Например, пари. Но вие разбирате сами, че парите са нещо материално и нещо, което ако сърцето не се прилепи към тях, те не могат да бъдат идол сами по себе си. Това означава, че преди парите, които са нещо физическо и материално да станат идол, има някакъв корен вътре, който спомага и даже не просто спомага, но и ражда това парите да станат идол. Тоест, вътре в нас има някакъв мотив, някаква майка на това да се оформят различни идоли в нашия живот. Може идола да бъде от срещния пол. Може идолът да бъде семейството. Може идолът да бъде... Ние всички се борим с тези неща. Но истината е, че дълбоко вътре в нас има конкретни майки, които раждат тези външни прояви на идоли, на поклонение. По същия начин, по който има и майка, която ражда поклонението към Бога. И тази майка е Святия Дух. Христос казва, че Духът е този, който ни води към Него. Следователно, колкото повече го допускаме вътре в нас и общуваме вътре с Него, тази майка, т.е. този баща, който е Святия Дух, ще ражда поклонение спрямо Бога. Но отделени от Святия Дух, вътре в нас има други майки, които започват да раждат конкретни идоли и тези идоли започват да пречат на нашия живот и да ни създават много различни проблеми, които ние понякога подценяваме, но понякога стават прекалено големи проблемите и започваме да им обръщаме внимание, като се борим с зъби и с ногти за тях. Сега, трите неща, за които говорим, може би не могат да обобщят всички майки вътре в нас, вече знаете за какво говоря, но са три изключително важни майки, в които съм сигурен, че ако се замислите, ще можете да вкарате почти всяко нещо, което човекът извършва като грях или което започва да се покани. Те са актуални, особено за съвременното общество. И първата такава майка, понеже така ги нарекохме, така дойде да съм ги наричал. Не, добре, ние си го представяме и това. Не знам дали пчелата майка е нещо важно. Аз чул, даже не знам какви, скоро слушах за някакви, как всички, някакви бяха животинки или какво, много опасни и зли, как всички запазват тези майки. Майките, които ще раждат, това е най-важното нещо. Наричам го майка, защото това вътрешно желание да правим това, може да народи много различни идоли. Не е само един. Затова го наричам вътрешно отношение, което е майка и което ражда различни неща. Сега искам да забележите много тънкия момент в историята на Израел, когато те си построиха златното теле. Какво започнаха да правят те около златното теле? Забавляват се, да танцуват. Защо го казва това текста? Защо не казва, че те не извършиха просто някакво нормално богослужение? Например, можеха да отидат там и Моисей да ги намери, паднали по очи и покланяйки се пред телето. Или можеше да ги намери молейки се на телец. Може да ги намери всякакви форми. Например, просто седнали в кръг и ядат. Обаче се казва, че хората станаха, разиграха се, започнаха да се забавляват. Значи искам само да ви насърча, не знам до кога Бог ще продължи, това са негови неща, аз питам да следя неговия курс. Но на този етап Бог се опитва да ни светва на всички, които събираме заедно. Вярвайте ми, че така аз го вярвам. Може би един ден ще отговаря. Извинявай, ще спра. Само това искам да светна. Хора, разбирате ли, що в момента и що всички неща ги изговорих пред вас, не съм се включил, това няма значение, и защо в момента си говорим с тези неща. Искам да кажа, има два основни народа. И аз вярвам, че Бог все повече почне да разглежда това пред хората, в частност, когато сме си вкъщи, в частност, когато ходим сами,
И в частност, когато сме събрани в църквата, се случва нещо. Има два народа, които са в църквата. Два народа в църквата. Чувате ли ме това? В църквата. Не в света, в църквата. И сега в частност започваме да разглеждаме единия народ. Този народ е, който стои пред самото теле. Това е народ, който е религиозен, който е от народа на Израел. И винаги може съм ви показал на други места как има два народа вътре в сега съществуващата църква. Сега ще ви светна още малко. Народа, който е неверния, е по-голям от народа, който е верния. Това винаги така е било. Искам да видите това. Значи имаме 12 съгледвача, 10 са неверни и наговарят други, 2 са, ама аз мога да покажа и други примери. Остатъка е малко. Защо Бог прави това? Ще оставя нашия презентер да продължи. Защото иска да ти светне да се ориентираш ти. Разбираш, и ако е възможно и не си се определил, да се определиш. Заклевам се, обикновено не правя това често, че това е вярно. Ние трябва много ясно да започнем да се определяме към кой от двата народа сме. Защото някъде, като сме се определили, ще бъдем дърпани натам и все повече ще отиваме в тази посока. Или посвещение, отдаване, утвърждаване в Бога, или компромисности, които дори понякога не се виждат относно Бог. И сега виждате единия народ и вижте единия, буквално това за мен е, не знам това ли те са записките, не. Излизаш от тях, нали? Значи това за мен е свръхестествено. Моля ви да чуете това, ако можете и ако чуваме. Аз го чувам и страшно ме притеснява, ще ви кажа от какво още повече съм притеснен. Вчера си мислех за това, буквално вчера, нашия презвитер не знае как забавленията ме отделят от Бог. Много тънко става, много лесно става, това те прави да не си близо. Може би всичко иначе е нормално, ти следваш принципите. Не разберете, че забавление не означава само напих се като последния. Излязах при някаква чужда жена, крада. Нали разберете, че не е това? Това са неща, те на теб те харесват. Забавляват те. Извинявай се това. Римляните имат една сентенция, защото са се научили как да управляват народа и да бъде той послушен. Да. Не е разделя и владей, която знаем, хляб и зрелище. Вероятно някой от вас се интересувал и знае, че обикновено в градовете, в които римляните са строяли или така наречения Циркус Максимус, или пък Колизеум, и там се провеждат такива забавни игри, обикновено това са градовете, които създават най-малко проблеми. Най-малко бунтовни са. И причината за това не е, че забавлението е нещо лошо и ние трябва да имаме време за забавление, защото аз лично вярвам, че Бог е забавен. Да, откъде знам това? Знам това, защото Бог не прави просто един цвят цвети. Той прави милиарди цветове. Бог обича да се шегува, Бог обича да бъде различен, Бог обича да прави неща, които да са забавни, интересни за нас. И аз мисля, че това е нещо, на което ние можем да се възползваме. Защото, както ни казва един от реформаторите, защо Бог би направил храната с различен вкус, ако не е за да опитваме този различен вкус. Тази мисъл обаче, ако бъде доведена до край, може да бъде опасна. Но мисълта ми тук е следната, че Бог не иска ние да спрем да се забавляваме, но иска да бъдем внимателни за това какво правим със своето забавление, да не би то по някакъв начин да ни приспива. Днешното общество е изключително заето със своите забави. Изключително заето със своите забави. Това е едно от нещата, които се прави най-често. Вчера съм си изкарал тук една статистика по друга тема. Тя е официална статистика, може да се провери в интернет, всеки от вас, който иска. Нещо, което е в интернет е официално, но сайтът, от който съм взел, е съвсем официален и научен. Средностатистическият човек в света прекарва около 2 часа в социалните медии на ден. 2 часа. Социалните медии на ден. Социални медии в предвид Facebook, Twitter и всякакви такива други, които са на смартфона. Като в това не броим времето, в което се гледа телевизия, не броим времето, в което се слушат радио и новини и не броим времето, в което се играят някакви други игри или които и да са такива неща. Значи, годишно прекарваме 1 месец в медиите. Например, отпишете декември. 2 часа са 1/12 от денонощието. 1 месец е 1/12 от годината. Следователно, ако прекарваш по 2 часа в социалните медии,
Ти губиш 1 месец в годината за това да ги прекарваш там. Много интересно. Аз не говоря против социалните медии. Социалните медии може да са нещо много интересно. Просто представям ви това, за да ви задам следния въпрос. Представете си, ако вие прекарвате 1 месец в молитва. 1 месец отидете на някой манастир. Примерно, не че трябва да отидете в манастир, ние не вярваме в монашеството, но идеята е. Представете си да 1 месец да отидете на някоя висока планина и единственото нещо, което да правите, да прекарвате време с Бога. Имам въпрос към вас. Смятате ли, че това ще повлияе по някакъв начин на вашата година? Разбира се, повлияе. Обаче не се замисляме, че всъщност забавите, в които ние се въвличаме ежедневно, те влияят в много голяма степен на нашето съзнание, на нещата, които мислим, на нещата, които правим. Тоест, ако ти се потапяш както трябва 1 месец в нещо и го правиш качествено, това ще започне да влияе. Представете си, ако 1 месец от вашия живот решите да минете само на зеленчуци. Вие знаете какво става. Ние виждаме някой път хора, които, например, са имали, били са много килограми или пък дори да не са били много килограми, виждаш го с 1 месец, казваш какво става, и той века, аз ям само маруля. Как ще идеш само маруля, бе, казва човек, ти си се свършил. Защото този 1 месец, в който ти си правил това нещо постоянно, е повлиял до голяма степен на твоята физика, на твоето съзнание, на всичко, което правиш. Сега пак се опитвам да вкарам този баланс. Ние не говорим, че забавата е нещо лошо, напротив. Казваме, че човек трябва да се забавлява. Не казваме, че социалните медии са изцяло нещо лошо. Това обаче, което казваме, е, че забавлението може много лесно да се превърне в твой идол. Каквото и да е то, да го преследваш през цялото време, да зависиш от него и да отделяш внимание много повече за това, отколкото за Бога. Зададох си този изобличителен въпрос към себе си. Сигурно и аз прекарвам поне по 1 час, да не кажа и повече, защото аз не съм различен от средностатистическия човек, а пък трябва да бъда. И мисля, че ние всички трябва да бъдем. Но прекарваме поне по 1 час в социалните мрежи. Колко от нас могат да се похвалят с това, че прекарват и още такъв 1 час, освен социалните мрежи, за това да изучават Словото и да разбират Божите писания? Защото, обяснете ми, как така намираме време за социалните мрежи, но не можем да намерим същото време за това да сложим някаква духовна практика в себе си? Това е много интересен въпрос, аз го задавам на себе си, не на вас. Значи вие какво ще кажеш? Ами защото трябва да седна и да обърна сериозно внимание и да чета. Що? Защо не може просто на телефона си, например, да изтеглиш приложението Библия и вместо да скролваш по Фейсбук, да започнеш да скролваш Библията? Може пък случайно някой стих да те прасне по главата. Както случайно виждаш, че съседката си е купила нова микроволнова. И това нещо започва да влияе вътре в тебе. Или както случайно виждаш по новините и избоява някаква тревожност за това, че е започнала някаква война. Може пък случайно някой текст или докато си в молитва, случайно да влезе някакво внушение вътре в тебе, случайно в кавички, и то да започне да влияе на твоя живот. Как така случайно забавлението влияе, но случайно духовният живот не влияе на българския християнин? Това е много интересен въпрос, на който всички можем, ако искаме да разсъждаваме. Аз също заедно с вас, защото ние всички сме повлияни от това. Но тук е много интересна нишката, която аз се опитвам да изследвам още от изход, че всъщност хората са много склонни да смятат, че със сигурност, когато се забавляват, значи всичко е наред. Извинявай, само една вметка, не знам дали да записват, ама около това. И не знам да си го пускаме това. Значи аз откривам, без да искам, че напоследък, за да ходиш на църква, вътре трябва да има различни социални ангажираности, забавления. Да, така е. За съжаление е така. Но я съм ви разказал, бях в Богословския факултет, имах един човек, който ми стана близък там от колегите ми. В Австрия аз му викам, добре, сега ти що излезе от една църква и отиде в друга, и той каза, как що? Там има тенис на маса. И аз му викам, супер, много добре, значи ти определяш ходенето си на църква спрямо тенис на маса. Като се замислиш много прагматично, добре, казва, да бе, те се събират всяка седмица и освен, че слушаме Словото, ние цъкаме и тенис на маса. И аз викам, добре, супер, ама какво става с хваленията, какво става с Словото? Казва, навсякъде Словото е едно и също. Религиозните хора мислят така. Според мен тогава, даже трябва да се стоим вкъщи и да се четем библиите, защото всички библии са едни и същи. Тогава да разпуснем църквата като институция и да започнем да играем тенис на маса. Това не е библейско, това учи си. Нямам нищо против тенис на масата, страхотен спорт. Аз обичам да го играя, ако ми се отдава възможност. Но просто ние заместваме сериозността на Божието Слово с забавленията в нашия живот. Но вижте,
тук вече вън от нещо много сериозно, което искам да кажа. Хората смятат, че когато се забавляват, всичко е наред. Да. Това е лъжливото нещо на забавлението. Да. Ние смятаме, че щом се забавлявам, значи всичко е наред. А е възможно духовно вътре в мен нещата да не бъдат точно така. Може да се забавлявам, защото искам да се заслепя. Да, така е. И повечето така. Не да се Може забавлявам, да се защото забавлявам, защото съм заслепен. И това. Да, Точно така. Разбира се, може и да се забавлявам, защото наистина съм добър. Да, имам нужда малко. Има моменти, в които аз се разпускам. Да. Може да се забавлявам, защото в момента Супер. наистина се чувствам чудесно и просто искам по този начин да разпусна. Това е много хубаво, не нарушавайте този баланс. Обаче от друга страна, може да се забавлявам и защото съм сляп, или защото искам да се заслепявам нарочно за конкретните невъзможности за това да достигна до Бога. Второ такова. Днеска май само за това ще говоря. Пък мислих да ви говоря малко за тревожността. Ама може следващия път да говорим за тревожността и тревогата. Това, между другото, е един от идолите, който най-трудно се идентифицира и изглежда най-безобиден. Това му е подлото на този идол. Той изглежда много безобиден. Защото ние сме свикнали да се забавляваме по някакъв начин от деца, още, и някакси е много трудно да забележим, че забавлението започва да измества нашия духовен център. Той започва да ни привлича, да ни придърпва. Нали разбирате, брати и сестри, какво значи забавление? Забавление е всички ония неща, които ние използваме, за да можем да се развличаме по някакъв начин. В това трябва да бъдем балансирани, ако искаме да живеем истински духовен живот. Защото всъщност най-забавно е да бъдеш при Бога. Защото Давид разбира това нещо, ама трябва да го потърсиш, за да стане. В Псалми той казва: ще ми изявиш пътя на живота, 16 Псалм, ако искате си го прочетете. В твоето присъствие е пълнота от радост и отдясно на тебе е винаги забавление. Това е нещо, което разбира Давид. Сам че за да стане това нещо, преди това той казва: така съм се визирал в тебе и в твоя храна, за да разбера, че всъщност, Боже, ти си начатъка на забавлението и при тебе аз намирам най-много това, за което всъщност търся. Така че ние сме програмирани да търсим това забавление, обаче то трябва да се намери в Бога, а не някъде другаде. И тъй втори такъв идол. Втора майка, която произвежда идол. Сигурност. Точно така. Сам, че не знам, виждаш ли си. Сигурност. Малко се блекам. Еми. Виждаш ли се? Виж го виждам. Чакай, сега ще се го Никой друг не трябва да види. Не е специално. Така, сигурност. Христос проповядва за сигурността и казва, че тази така наречена майка ще произведе един идол. Да, безпокойство, и не само, той направо го нарича с името му. Казва, че това е идола Мамон. Точно. Но не ми се искаше да го. Следващото нещо, пред което всеки един човек, който е духовен, рано или късно ще започне да се изправя, и това е това нещо, което между другото движи света. Ние всички търсим своята сигурност по един или друг начин, но това, което Бог ни казва, е, че ние трябва да положим своята сигурност в Него. Христос проповядва много пъти една проповед, тя е отбелязана в почти всички евангелски пасажи, не пасажи, ми книги. Казва: не се безпокойте за това, какво ще ядете и какво ще пиете, защото за това се тревожат езичниците. Това е много трудно, бе, хора. Вие пробвали ли сте, за да не се безпокоите за това, какво ще ядете и какво ще пиете? Това е сериозна работа. Казва: за това се безпокоите езичниците, но вашия Отец знае. Преди да се помолите, казва той, знае от какво имате вие нужда. Това обаче означава да живее един живот на смирение, в който да кажа на Бога: ти знаеш аз от какво имам нужда и знам, че ти ще снабдиш това, от което аз имам нужда, само че и да призная, че аз не знам от какво имам нужда.
Защото казва, не може да служите на двама господаря. Или ще сметнете, че сигурността ви идва от Бога. Или ще сметнете, че сигурността ви идва от някъде другаде, например от вашите усилия, от вашия имот, от вашите пари, от вашите кое? От вашите връзки. От вашите връзки или от каквото ще да е друго. Сега въпросът е като работиш и като се трудиш в този свят, за кое всъщност работиш и се трудиш? За твоята сигурност или за да прославяш Бога и Неговото име и за да можеш съответно да изживееш живота си за Бога? Това са много сериозни и дълбоки въпроси, за които понякога ще ни трябва много време, за да ги преборим и да се справим с тях. Даже понякога си мисля, че тая сигурност ще избоява вътре в нас, докато сме живи. Желанието ни да си подсигурим сами сигурността, ако е възможно, или пък ако не можем случайно да си я подсигурим, поне да се самосъжаляваме. Но Христос има много хубави думи. Пак ви връщам към тях за това. Той казва, не се безпокойте за утре. Това е един живот, радикално посветен на простотата в Христос, както по-късно я нарича Павел. Простота, която малцина от съвременното християнство и аз в това число ще успеят да постигнат. Да раздадеш себе си днес, без да мислиш за утре. Според Христос това е дефиницията за свобода. Той казва, ако човек не може да направи това нещо, той не е истински свободен. Той страда вътре в себе си. Той се мъчи вътре в себе си, надявайки се, че утрето му ще бъде по-добро от днешния ден. Имаше някъде, къде беше в Еклесиаст, дето каза тази идеална на седмина, на осмина, пусни хляба си и това е описано, че е в много трудно време. Заедно това е тази сигурност, за която си говорим. Независимо от времената, ти си готов да се раздаваш в името на Бог. Ако искате много добър пример за човек, който от много богат раздава всичко и решава да предаде своята сигурност, макар че има проблеми с това, това е така наречения Свети Франциск от Асизи. Чели ли сте нещо за него? Той е католик, той е папа. Обикновено е Свети Франциск. По някъде може да го видите и като Свети Франциск от Асизи. Живее в богатия квартал, защото се родил на богати родители в Асизи. Това е в Италия, днешна Италия. И почнал да проповядва, обаче нещо му се видяло, че ще проповядва, ама не се получават нещата както трябва и затова изоставил майка си и баща си в богатия квартал и отишъл да живее при най-бедните и при най-отхвърлените и при най-болните и при най-скапаните от живота. И разбрал, че там намерил свободата. И затова човека основал ордена на така наречените малки братя на францисканци. Що са малки братя? Защото те казват, когато ние се смаляваме, Бог расте в нас. Свободата в нас расте. Ние се отскубваме от теглото на сигурността. Чудно ми е дали може някой да се признае или пък да се направи такова изследване за това колко често и по колко време човек се безпокои за собствената си сигурност. Ама нямам в предвид само за пари и за материалната сигурност. Имам в предвид дори за сигурността на своето его. Да не вземе да ме обиди някой. Да не взема да изляза по някакъв... Да не вземе случайно да стане така, че хората да ме помислят за нещо лошо. Да не взема случайно да сбъркам. Да не взема случайно да изляза по някакъв начин от това, което е общоприето. Да не се случи нещо, че да изляза от моето, от вътрешното ми статукво, от статуквото, което съм свикнал в моя живот. И тия неща на такава степен ни плашат и ние сме се вкопчили в тях, че не дай Боже да стане нещо и в нас започват едни големи катаклизми, а всъщност се оказва, че няма нужда от тия катаклизми, защото Бог е извън твоето статукво. Защото Христос, както казва Франциск, умря извън стените на града. Ето това е. Искам да видите, това е много интересно. Той умря извън Иерусалим. Те го чакаха да седне на центъра на Иерусалим на престола. Това е извън. А той умря възседнал дърво. Извън портите
на града. И те много често извън портите на нашия град, който ние през цялото време градим, намираме всъщност собствената си свобода и по-важно от свободата ни, намираме там Бога. Намираме там мира, намираме там покоя. Докато сме били вътре в града, е имало голямо брожение, нашата сигурност, нашето забавление. И сега ще видите кое е последното. И може би много от вас вече се сещат, защото аз съм говорил за това. Това е най-големият съвременен идол. Той е по-голям от забавлението, защото забавлението е по-безобиден. Не знам дали е по-голям от сигурността, обаче днес това е много широко разпространено. И това е нашата репутация. И той има всякакви лица. Репутация. Евангелие от Йоан. Дванадесета глава, 40 стих. Христос проповядва тук и казва: ослепил е очите им и е закоравил сърцата им, да не би с очи да видят и сърца да разберат, да вземат, да се обърнат и да ги изцелят. Това каза Исаия, защото видя славата му, тук Йоан вече коментира. Видя славата му и говори за него. Обаче Йоан казва, въпреки това, че много се правеха, че го отхвърлят, че отхвърлят Христос, и от първенците на синагогите много хора заради фактите, които той представи и проповедите, които говореше, атмосферата, която носеше, повярваха в него. Обаче заради фарисеите не го изповядваха, защото щяха да бъдат отлъчени от синагогата. И тук в 40 си казва, защото те обичаха похвалата, славата, репутацията от човеците, повече я обичаха, отколкото обичаха похвалата от Бога. Сега, защо репутацията е толкова важна за човека? Хора, много простичко обикновено е. Защото репутацията е онова, което построява иерархията в нашето съзнание и иерархията в обществото. Според днешния човек не толкова парите правят иерархията, колкото твоята репутация. И вие може да го видите това вече навсякъде, особено в западното общество. Аз напоследък забелязвам, започва вече да не ми се вярва, че е така, но може и така да е. На всеки мъж, който е известен на Запад, му се репва някаква жена, която започва да говори как преди 30 години той ме изнасили. И заключението от това веднага е, този човек, независимо какво е правил в своя живот, вече не е част от нашата иерархия. Ние сме го изхвърлили, ние го мразим, ние не го харесваме. Няма значение останалите неща как са протекли в неговия живот. Ние вече не го искаме, не го харесваме, не го обичаме. Сега, в много от тия неща може и да има в истина. Обаче, за всички ли пък е вярно това? И също забележете, ако тия неща са верни, то тия неща трябва да бъдат по някакъв начин отредени в съда. А не социалната мрежа да бъде това, което да оказва сериозно влияние върху намеренията и мненията на хората. Затова искам да ви кажа, днес в западния свят репутацията е нещо, което се пази с зъби и с ногти. Това обаче, към което Христос непрекъснато ни призовава, е да си вземем кръста пред всичките хора и да го влачим. Направо, това е страшен зор за съвременния човек. Страшен зор. Но точно защото е страшен зор, ние продължаваме да живеем всички заедно, живеем в робията на собствената си репутация. Защото първо ние вярваме, че сме определени, и след това искаме и останалите хора да вярват, че сме определено нещо си, някакви си. И това създава един стандарт вътре в нас, който ние през цялото време трябва да гоним. И по този начин ние се оприличаваме на тия първенци, които изповядват Христос, обаче не искат съвсем да го изповядват, защото казва, обичаха славата от хората повече, отколкото обичаха похвалата от Бога. Сега искам много внимателно да се зададеш този въпрос. Кое в моя живот е по-важно? Похвалата от хората или похвалата от Бога? Това е много тънко. Много е трудно това нещо да си го признаеш, да го срещнеш. Затова пак ще се обърна към Свети Франциск днеска. Някой да ни каже, че съм католик. Не съм станал католик, обаче харесвам Свети Франциск.
В тия движения се заражда едно движение, което преминава и в православната църква, обаче вече не се среща, защото православната църква също понякога търси славата от хора, както и ние между другото, и се нарича юродиви за Христа. Юродиви ради Христа. Чували сте за тия хора? Няма как да сте чували, вероятно, защото това не е толкова известно в обществото. Юродиви ради Христа са едни хора, които решават да изглеждат, да се правят на възможно най-големите грешници или луди хора. За да могат хората в това да видят, че всъщност е Бог. Те решават да отидат при най-бедните. Решават, ако трябва, да изглеждат по възможно най-ужасен начин. За да могат обаче по този начин да покажат характера на Бога. И за много от нас това вероятно изглежда странно и натрапчево, и неприятно, но аз лично започвам да мисля, че в обществото, в което живеем, такива хора ни трябват днес. Може би до преди 20 години или до преди 50 години да не са ни трябвали толкова много. Обаче днеска започвам да виждам, че по същия начин, както в средновековието, такива хора ни трябват. Защото ние започваме да изграждаме по същия начин тая фарисейска система. На това през вярата и през религията да имаме за себе си голям имидж. През даренията, които правим, да имаме за себе си голям имидж. Ние започваме все повече и повече на Запад да се превръщаме, това е много генерализирано, но все пак да се превръщаме в едно фарисейско общество. Такова общество, за което е много по-важна сигурността, много по-важна репутацията, много по-важно забавлението, отколкото любовта, сърдечната простота, искренността, прошката, възможността за това да бъда свободен. Свободата като цяло. Забавлението, сигурността и репутацията, които през цялото време ние браним с зъби и с ногти, през повечето време ще пречат на твоята лична свобода и духовно развитие. През повечето време. Особено ако те излязат извън баланс. Сега знам, разбирам, че всички тия неща имат своята дълбока духовна истина и че за някои от вас може би тия неща са малко странни, или са малко нечувани, или са малко различни от това, което ти си се представя, че всъщност християнството е. Но аз лично започвам да разбирам и смятам, че християнството е свързано с това да се по-христоподобя. Тоест, моят характер да започне все повече и повече да прилича на Христос. Значи основната работа на християнството е твоя характер. Не е твоя живот толкова, твоите външни прояви на живот, а е твоя характер. И аз ви моля да ме чуете за това, защото ние го подценяваме. Ние си мислим, че християнството влиза в нашия живот само за да може да ми помогне да се справя по-лесно с трудния живот. Той може да го направи, Бог може да го направи през своята вяра в това. Но основното нещо, с което се захваща християнството, е моя характер. Сега, братя и сестри, понеже днес ви говоря искрено, това, което мен много ме притеснява, е, че в църквата можеш да срещнеш всякакви слова, всякакви хора, всякакви практики, само не и такива, които да оформят твоя характер. Ще срещнеш практики, в които се подкрепяме в молитва за това живота ни да бъде по-лесен. Ще срещнеш практики, в които постим за това да могат да се нареждат нещата, по които ние искаме да се нареждат. Ще видиш хубави песни, на които нашата душа да се наслаждава. Ще видиш много различни форми. Но това, което мен ме притеснява, че няма да видиш, е истинско обращелчество в характера. А това е много голям проблем. Трудно ще видиш хора, които презират своята репутация, които презират своята сигурност, които презират своите забавления, отделят се от всички тези неща, за да могат да намерят свободата в Христос. Разбрали са, че всъщност тези неща по-скоро ги държат в окови. Разбрали са, че всъщност това, от което ги спасява Христос, не е само това, че те няма да бъдат в ада, а е, че ги спасява от теглото на всички тези неща. От теглото на собствения им характер. Павел изразява това и аз ви моля да продължавате да разсъждавате по този начин. Павел казва, че това нещо е нашия стар човек. Той казва, Христос ме освободи от стария ми човек. Стария ми човек не са толкова моите болести. Дори не са толкова моите грехове. Стария ми човек е предимно моето его. Моя стар характер. Това, което вътре в мен е живяло преди това. Апостол Павел за това казва, счетох титлите си, счетох парите си, счетох приятелите си за нищо, за да мога да придобия истината, за да мога да придобия Христос. И казва сега, аз вече дори не признавам никой по плът, но аз казва търся духовното общуване с този човек.
Ако искаме в действителност да намерим духовната свобода, ако искаме в действителност да се отървем от игото на тия неща, тогава ние трябва да вървим по пътя към това да търсим оценението много повече от Бога, отколкото от човеците. Забавлението много повече от Бога, отколкото от човеците. Сигурността много повече от Бога. Сега моята цел тук не е да кажа вижте колко сме зле. Не е това целта ми. Изобщо не е това целта ми. Целта ми е много повече да насоча вниманието ви към това и да кажа има път извън това. Има път, който може да ни изкара от всички тези неща, за които ние сме толкова загрижени. Има радост, която може да победи тези неща. Има радост, която надвишава това просто да бъдеш сигурен. Има радост, която надвишава това да имаш добра репутация. И даже това, което казваме, че всички тези неща ще нарушават твоята радост. Защото това ще е радост, която идва от света, а ние вярваме, че радостта идва от Бога. Всички тези неща ще нарушават твоята вяра. А ние вярваме, че вярата може да бъде непоклатима. Ние вярваме, че човек може да бъде истински щастлив, истински радостен само тогава, когато е влязъл в плана, който Бог има за неговия живот и го следва. Спомнете си историята за Йона, който тръгне да търси сигурност, който тръгне да бяга за Таршиш, както е на еврейски, което би трябвало да е днешна Испания. От Юдея той тръгна да пресича цялото Средиземно море. Обаче нямаше как, Бог трябваше да го свали до дъното, за да може да му покаже, че всъщност неговата свобода е там, където той въобще не очаква. И това е Ниневия, която той толкова много мрази. И много често именно там, в падението, в проблемите ни, в слабостите ни, където ние толкова много не искаме да ходим, се намира нашата най-голяма свобода, защото откриваме, че можем да пуснем всички тези неща в Божията ръка. Откриваме, че можем да ги оставим, да се доверим, както си говорихме миналата сряда. Този текст е много плашещ. Бяха обикнали повече човешката слава, отколкото Божията слава. Това казва гръцкият текст. Те бяха обикнали повече човешката слава. Това да бъдат прославени те самите и хората да им казват добри неща. И то защо? Защото да не бъдат отлъчени от синагогата. Да не бъдат отлъчени от синагогата. Така че искам отново да ви върна в това. Вестта, за която си говорим днеска, словото, за което си говорим днеска, е много по-насърчително, отколкото обезсърчително. Защото ще бъде обезсърчително, ако не можем да излезем от тези неща, в които живеем. Ще бъде обезсърчително, ако си кажем, това е, човешкият живот е това. Бориш се за сигурност, ние не обичаме да си говорим такива неща. Бориш се за сигурност, гледаш какво казват хората за тебе, забавляваш се и това е. Но това, което Библията ни казва, е, че човешкият живот е нещо много повече от това. И то е да познавам Бога. Да се долепя за Него. Точно това проповядва, между другото, Христос, тази проповед, за която говоря. Той казва, човешкият живот, това ли е да се облечете, да се нахраните, да се чувствате добре. В това ли се състои, казва той, човешкия живот. На друго място пита отново много интересен въпрос. Какво ще стане, ако спечелиш целия свят на твоя страна? Какво ще стане, ако го завладееш, ако спечелиш всички пари или ако всички кажат колко прекрасен човек си ти? Обаче същевременно с това изгубиш душата си. Той тогава казва, каква полза? Отговорете ми, казва, каква полза има от това да успееш да направиш всичко това, обаче душата ти вътре да е гнила? Няма никаква полза. Ние заключаваме. И така това са дълбоки духовни тайни. Дълбоки води в Писанието. Това не е нещо, което можеш да извлечеш на първия си прочит от Писанията. Нито пък е нещо, което можеш просто така недуховно да го разбереш. Но е нещо, което трябва да бъде открито от Святия Дух в нашите сърца. Дайте да ви питам искрено, вие си отговорите сами. Мъчила ли ви е вашата репутация? Да. Ама не да ми кажеш, просто искам да я изграждам. Кажи ми, усещал ли си мъченето на това, да искаш да изглеждаш по някакъв начин? Не само на външен вид. Разбирате ли теготата на това да имам репутация? Да. Разбирате ли до какви неща може да ни доведе нашата репутация да прави? Може.
А мъчила ли ви е вашата сигурност? Хора, кажете ми, бе, това е общо човешко. Нима, репутацията и сигурността не са уния неща, които ви карат да не спите нощем. Ние тълкуват непрекъснато. Да, наистина, те не атакуват непрекъснато. Не е преминал през тия неща. Не продължаваме да преминаваме. Точно така. И затова вестта, която говорим, е прекрасна. Защото всъщност тя ни казва, ако пуснем контролът на тези неща, ще намерим мирът в Бога. Защото тези неща са това, което ни пречи да имаме мир в Бога. Последният стих, който ще ви покажа, и си пастора да продължим. Бог, имам ли още малко време, между другото, колко е 20? Божият план винаги е бил още от създанието на света и откакто дойде грехопадението, да ни заведе в своята почивка. Почивката включително от всички тия неща. Евреи ни разказва за това, вижте в 4, ако искате там. Няма да отваряме сега. Сега ми отворя на 3 Царе 19. Там казва, на 7-я ден Бог се почина. И ни призова и ние да се почуваме. Обаче казва, евреите не можаха да влязат в тази почивка, Исус Навин не можа да ги заведе. И затова казва, той определи един нов ден, не 7-я, казва денят е днес. Днешния ден, в който вие да влезете в тази почивка. В тази духовна почивка. Това означава, че ние трябва да се стремим, отлъчвайки се от тези неща, да влезем в почивката на Бога. Но тази почивка се случва само тогава, когато вътре в нас е достатъчно тихо. Когато сме усмирили всички вътрешни пререкания, целият вътрешен вулкан, който е възможно да избухне в нас. Несигурности, репутации, тревожности, страхове, проблеми, гняв. Всички тия неща вътре в нас създават една атмосфера, в която Бог може и да е там, но ние може да не го чуваме. И тъй последен текст, който ви чета, 11 стих, знаете го, много често е четен. Илия се крие в една пещера, защото е преследван от Езавел и от Ахав, начката отгоре и не вижда никой, който да му е помощник, и той ще застане пред Бога и ще каже, Господи, аз си останах сам. Значи през цялото време аз те служа, през цялото време правя неща, а пък целият народ се обърна срещу мене, всички ме плюят, сега Езавел ме преследва и къде аз вече си умирам. Няма смисъл да продължавам да живея. Това казва Илия. Обаче Бог го застига в пещерата и му казва, Илия, какво правиш тук? Излез и застани на планината пред Господа. Сега изхода от всички тия неща е да излезеш и да застанеш в пълната си автентичност пред Бога. Излез и застани пред Бога. И ще видиш какво ще се случи. И сега ние виждаме какво се случва. Господ минаваше и силен вятър цепеше хълмовете и сломяваше скалите пред Господа, но Господ не беше във вятъра. След вятър имаше земетресение, но Господ не беше и в земетресението, а след земетресението огън, но Господ не беше и в огъня, след огъня тих и нежен глас, и там беше Господ, защото вече и Илия го чу. Сега много хора се чудят какво означава този пасаж. Според мен, този пасаж отразява вътрешното състояние на Илия. Вътре в Илия в момента духат ветрове и блъскат скалите. Вътре в Илия в момента има земетресение, огньове и той усеща цялата тази ситуация вътре в себе си. И той трябва да излезе с тези неща пред Бога, да остане пред Бога с тези неща, Бог хубаво да му ги види и той да ги види в себе си, за да може накрая в тишината да чуе Божия глас. Всички тези неща започват да се лекуват в нас тогава, когато се отречем от тях, в смисъла. Когато застанем с лицето си пред Бога, млъкнем най-после за малко и оставим на Бог да ни разглежда, ама хубаво да ни разглежда. Не знам някога дали си имал духовен момент или духовна практика, в която просто стоиш и оставяш на Бога
да те огледа, ама хубаво отгоре до долу. Просто да бъдеш себе си в Божието присъствие и да оставиш на Бог да погледне през теб. Да погледне и да види твоето действително вътрешно състояние. Твоя огън, твоите страхове, нещата, които се блъскат вътре в тебе и ти не ги разбираш, не да ги потискаш и да ги криеш от Бога, а да ги оставиш пред Бога да се отприщят. Като истински вулкан, който би залял Бога по някакъв начин. Това би довело до този тих и нежен глас, в който ти най-накрая ще чуеш Бога. Остави репутацията да се отприщи пред Бога. Признай си, че имаш такова желание. Кажи на Бога, да, аз това следвам. През цялото време аз следвам това да бъда на начало в иерархията, хората да ме харесват, да се справя с живота. Застани пред Бога и кажи, ужасно много ме е страх и позволявам на този страх да го усетя в момента пред тебе, за това, че утре няма да имам какво да ям. Няма да мога да подсигуря децата си. Няма да мога да се справя с утрешния ден, защото съм ужасно тревожен. Застани пред Бога и кажи, толкова много предпочитам забавленията си пред това да общувам с тебе и така ме дърпат, че предпочитам да танцувам, да играя, да скачам, обаче да не се сещам за миг пред тебе. Едно от нещата, които ние правим в молитва, е именно да оставим тези неща да бъдат отприщени пред Бога. И когато се разгориш пред Бога, тогава, когато изтърпиш всички тия неща да те обрулят едно хубаво, идва тихия и нежен глас. Но понеже ние никога не оставяме във взаимоотношенията ни с Бога тия неща да ни обрулят, както обрулиха Илия, ние не можем да намерим свобода. Дай ми нагоре пасажа само. Той е много интересен, много ми харесва особено описанието на вятъра. Казва, цепеше хълмовете, сломяваше скалите. Когато срещаш истината за себе си в молитва пред Бога, това е нещо, което ти се случва. Усещаш един духовен вятър, който цепи скалите, размазва твоето его и твоето самочувствие. Обаче въпреки това ти продължаваш да стоиш, защото си уверен в това, че Бог е там, в Божията любов, в Божията истинност. Нова истината среща за тебе, която Бог изкарва и въпреки това ти продължаваш да се там, продължаваш да стоиш. Между другото, забележете, това е наистина последно изречение, което казвам. Това беше основното служение на Христос на тази земя. Той заставаше пред хората и казваше, ти си такъв. Ти направи това. Той го правеше и на фарисеите, но те никога не искаха да отприщат това нещо пред него. Но ние, които се позволиха да отприщат своята автентичност пред Бога, намериха истинската свобода. Петър отприщи своята истинска идентичност пред Бога. Той каза на Христос, аз те предадох. Смятам, че не заслужавам повече да те имам. Смятам, че не заслужавам взаимоотношението с теб. Всички тия хора бяха автентични пред Бога. Ония, които се покриха, които обикнаха човешката слава, човешката сигурност, човешкото голямото нещо на човека. Всички тия неща стояха извън Христос. И останаха в храма, но извън Бога. Вътре в храма, но извън Бога. Замислете се на това, братя и сестри. Че истинската свобода в Христос идва тогава, когато признаем истината за себе си и започнем да го следваме такива, каквито сме, вместо през цялото време да градим образ или сигурност за някакви, каквито не сме, а всъщност да предаваме Бога в сърцата си. Амин.